Каква е разликата между енергийна връзка или така наречения енергиен канал и енергийното привързване? Това не са едни и същи неща. Енергийните канали или енергийните връзки винаги възникват по време на комуникация между хората. Обменът на енергия се осъществява през тези канали. Енергийните връзки са норма на живот. Те не могат да бъдат премахнати. Това може да наруши човешката природа, ако бъдат отрязани. Привързаността обаче също е канал, но ако енергийната връзка като енергийна комуникация е норма в нашия живот и е необходима, то привързаността може да се смята за патология. Тези две понятия са сходни по форма, но се различават съществено по вътрешното си съдържание. В процеса на енергиен обмен и двамата участника влизат в контакт доброволно и са свободни в своят избор. Привързаността се основава на зависимостта на човек от нещо или от някого и следователно го лишава от вътрешна свобода. В процеса на живота почти всеки създава енергийни привързаности за себе си, без дори да подозира колко много това усложнява неговото съществуване. Тези привързаности не позволяват на човек да се развие пълноценно и след като спре в развитието си, човек започва да деградира. Опасността от енергийните привързаности е не само, че те спират развитието, но и че един доста умел манипулатор може чрез тази привързаност, създадена между нас и него, да предизвика негативни емоции, чието произход да бъде доста трудно проследим. Причината за появата на привързаности е нарушаването на законите на природата от страна на човек. Като част от Вселената, всеки човек се подчинява на нейните закони. Нарушаването им с действия, думи или мисли води до негативни последици, включително повишава се проявата на привързаности, които ние създаваме. На финния план привързаностите се възприемат като тръби с различен диаметър, през които протича енергия в различни цветове и консистенция. Тези канали се локализират и формират в различни области на нашите енергийни центрове или така наречените ни чакри и определят различни характери на привързаностите. Не толкова самите привързаности са опасни, а по-скоро нарушенията в взаимодействието на енергията, когато хората се опитват да подчиняват друг човек и в резултат на това самите те стават зависими. Привързаностите се появяват не само като следствие от действия, думи, мисли на човек. Те могат да бъдат създадени и изкуствено, чрез различни ритуали на черната магия. Любовните заклинания също създават привързаности и съответно отворотите, което е за свързано с раздяла на двама човека, пък съответно разрушават привързаностите и блокират енергийните канали. Привързаностите обременяват комуникацията. В същото време човек се опитва изпитва силно привличане към този, към когото е привързан, и степента на сила на привързаностите е много висока, като те лишават човек от свобода и възпрепятстват духовното развитие на този човек. Най-често срещаните привързвания са от жал, от нашето желание да помогнем и да спасим даден човек.
Мнозина се хващат на този трик, вярвайки, че те вършат добро дело. Човек може да храни такъв енергиен зависим или така наречен енергиен вампир в продължение на много години, вярвайки, че без неговата помощ и подкрепа този човек няма да оцелее. На следващо място формираме такава привързаност, когато изпитваме негодование в нашия живот. Това чувство се смята за едно от най-силните, влияещи негативно върху здравето ни. И е факт, че когато човек е обиден, мислите му се връщат към нарушителя отново и отново и ние щедро му даваме от нашата жизнена енергия. На следващо място е когато желаем отмъщение, желаем да докажем своята правота. Трудно е да забравиш и да се откажеш от човек, когото постоянно разиграваш в главата си така един зловещ план за отмъщение и представяш си какво можеш да му кажеш, какво ще бъде лицето му, когато правиш това и неговата реакция и така нататък. Всеки го е правил, можем да си признаем. На следващо място, такъв канал на привързаност се формира, когато изпитваме вина. Тук имаме работа с агресия, насочена към самите нас. Вината е непродуктивна емоция, защото човек не поправя стореното, а се самобичува, самонаказва се, самообвинява се. Индивид, който се чувства виновен пред друг, често мисли как да измоли прошка от този човек и какво може да направи, за да поправи нещата. Резултатът е една доста силна формирана привързаност. На следващо място, това е когато изпитваме материални загуби. Неплатеният дълг обвързва двама човека за дълго време. И колкото по-голяма е сумата, толкова по-силна е връзката между двамата. Кредиторът обаче има изход. Той мислено трябва да се сбогува с парите си, сякаш те са загубени. И искрено да прости на своят длъжник. Тоест, представете си, че сте дали тези пари за рождения ден на този човек, например. И знаете, че приемате, че този човек няма да ви върне парите. От друга страна, положението на длъжника е доста по-лошо, колкото и да се старае, длъжникът няма да може да забрави този, на когото дължи пари. Единственият начин да се отървете от облигацията, т.е. от обвързването, е да изплатите дълга си или да го отработите. Съответно, грабежи, кражби, измами, всичко това също образува връзка между престъпника и жертвата. На следващо място, такава връзка, привързваща се, образува, когато чувстваме нуждата да си отплатим за оказана ни услуга. Тук има чувство за дълг, но не материален дълг. Сега съм ти длъжник, нали, както казваме един на друг, като по този начин създаваме мощна привързаност. Дълговете трябва да се изплащат, но тук забравяме, че другият човек доброволно също е направил добро дело за нас самите и в този случай е достатъчна една искрена благодарност. На следващо място енергийна привързаност се образува, когато има една официална връзка между хората, които обаче вече са станали непознати един за друг. Тоест, тези хора живеят заедно, но етапът на интимност при тях е приключил и те всъщност са непознати, живеят просто като са квартиранти. Но
в същото време не могат да продължат напред в живота, като по този начин се обвързват един с друг. Или един от партньорите отдавна е надраснал тази връзка, той би трябвало да продължи напред, но другия партньор не му позволява да се развива. Това, което подхранва привързаността в този случай е навика, чувството за дълг и отговорността. Грижата за децата също попада тук. Също така и привързаността към съвместно придобитото имущество. Всичко друго тук можем да видим, но не и любов останала между тези хора. На следващо място такава енергийна връзка се формира, когато се наблюдава нуждата от притежание на друг човек. Когато изпитваме и страст, и ревност, и човек мисли за обекта на своето желание отново и отново, мечтае за него и желае страстно да го получи. Човек става като едно дете, на което не му се дава любимата играчка. Той я изисква и не вижда нищо друго около себе си. Това състояние обаче няма нищо общо с любовта, защото любовта не нарушава правото на свобода на другия човек. На следващо място, несподелената любов също формира такава привързваща енергийна връзка. Това е много продължителна и силна привързаност и това състояние изтощава както този, който обича, така и този, който е обичан. Освен това, нова любов не може да се появи от човека, ако цялата му енергия отива към този, към когото изпитва несподелена любов. Родителските привързаности също се числят към енергийните привързаности. Често родителите, особено майките, се стремят напълно да контролират децата си, като ги задушават тяхното развитие с внимание и грижа. Тук има нужда да поговорим също така за любовта. Това е зависимост и желание да се подчини друг човек. Последиците могат да бъдат много неприятни. Детето или ще намери сили да прекъсне привързаността, което е свързано, разбира се, с пълно прекратяване на комуникацията с своите родители, или да остане доста по-ниско изграден човек. Например, ако майката в юношеска възраст, т.е. там тинейджърски години, не приема своя син като независим човек, т.е. че сина и вече е в тинейджърска възраст, следва да се приема по-като възрастен, да се слуша неговото мнение. Тогава енергията на майката плътно блокира основните чакри на сина, което води до големи неуспехи в личния живот на сина и в последствие. Също така важи и за връзката на дъщерята с бащата. Въпреки че привързаностите между дъщеря и баща са много по-рядко срещани, отколкото между майка и син. Такава връзка се формира също така и при потискане и репресия на нашите истински чувства един към друг. Понякога човек изпитва любов към друг, но я крие, защото е обвързан от стереотипи или се страхува да не изглежда глупав, нелеп. Страхува се да не бъде отхвърлен или просто защото това не е прието в обществото, в което живее, или аз не съм такъв човек, аз сега не мога да се намесвам в отношения с други хора. Любовта трябва да се излее, да се раздаде, да се изхвърлят стереотипите и лицемерието. Привързаностите понякога са много упорити и ако негативните емоции са силни, тогава привързаностите
се запазват в продължение на няколко последователни прераждания. Имайте в предвид. Хората се привличат отново и отново в всяко ново прераждане, докато не се освободят от привързаностите си. Почти всички кармични връзки се основават на привързаности. Какво да направите, ако връзките не са следствие от магически ритуал и не изискват подходяща намеса? Необходимо е да осъзнаете какви свои емоции създават във вас и подхранват тези енергийни привързаности към друг човек. Необходимо е да премахнете негативизма си, да приемете другия човек такъв какъвто е и да му простите и да го пуснете да си ходи с любов. Това като практика, следствие на нея, привързаността ще изчезне. Ако ви е трудно да направите това, помислете дали искате да изпитвате същите чувства към този човек не само до края на своят живот, но и в бъдещи животи. Защото ще го срещате отново и отново, докато не решите този проблем. Премахването на привързаност не означава премахване на енергийната връзка между вас. Тези, които се освободят от своите привързаности, не означава, че спираме да обичаме този човек. Просто ние получаваме свобода и даваме свобода и на другия човек, като признаваме правото тези хора да контролират и да навигират собствената си съдба. И това е, както знаете, безусловна любов.